Здрасти хора, сега сме с пичовете и някакъв, който е някакъв идиот. Няма значение и сега превозваме дрога. Хора, кажете нещо. Да заберете. Дано да ги чувате. Да, но. Ай, дайте от драк, защото този път не стана. Дайте от драк. Аз ще взема една кола. Не, пожарно кара. И сега. Аз съм на драк. Аре, къде са? Що пас на пожарникарска кола? Чакай, че Аз да се взема. нещо ми Не, дропна. бе, къде са в тая? Да се надяваме, че ги чуете. Винето скара с 260, бе. Да, да не кажа. С обиdo, бе. Не, бе, не съм с убит. Барде. Както знаете, във всяко клипче има и фън клипче. Но то ще започне след малко. В тайственото време. Не превъртайте клипа, за да видите. Хора, кажете нещо, бе, вие какво се замълчахте? Никола, как? Здравейте на всички. Мълчим. Да, но да ни харесат клипа. Аласта. После с автомата ще... И дано да не се преобърнем в той, като носим другата. Ние в момента не носим никаква другата, преди малко носихме другата по планината. Да. За което Бях възпитан. От другия път минах. Нали? Не, представете си няма колко ще бъде дълъг клипът. Еми... Ето. И фън клипа ще бъде след малко, когато почнем да носиме истинската дрога. Чакай. С извинение, че се преобърнах. Напълно. Аре, къде сме? Мали, за да не ви отъкча с последните 5 минути, ще ускоря клипа. Спри за малко. Така най-после стигнахме до горе. Дано сте се забавлявали с фън клипа, доста глупости приказахме, но най-после стигнахме. И да, отново сървърът ако не забравя, сървърът ще бъде отдолу, ако не забравя, защото преди забравих. Сори. Бягай ти. Аз мисля да съм с хеликоптера да ви следа. Не бе, вие нали ще пазите другата. Леко. Аз пък ще донеса другата. Добре, тия до нас и другата. Браво. Да, тъй става. И така, сега ще съм тук да гледам през капака, ама той не се отваря. Са пичовете са отпред. Ама той не е дрога. Нали истинска дрога не. Тъй за игра го направих. Да. Така се каже.
Чакайте само да не забележа. И ако и тук на повечето хора в сървъра и крашва, това е защото препълнен сървъра с хора. На мен хора често Тук влизат до 20-30 човека, ама сървъра е малко така бъгъл с плагини. Там на мен честно да кажа, на мен до сега не ми се е крашно. На мен не е крашвал 10 пъти. Вчера колко пъти ти крашна, човек? Само и на мен не ми крашна. На мен 3-4 пъти ми крашна. И да, играе с оригиналната GTR, не играе с някаква с модове, защото много ми лако с модове, затова играе с такава. И започвам там, продължавам разни поредици, като си отидам на София. И така, взето, да кажа. Да кажа, може да се преобърнем и другата... Изчезва на кино. При мен другата се бъгва. И трябва отново да започнем. Защото аз не съм много добър. Като гледам, че изобщо не си добър. Защото другата е на косъм да се освободи и да падне. Аз съм човек на ръба. Защото седа точно на ръба. Мале. Чек само да се преобърнем. Гледай, другата. После една на кожа пуши. И сигурно сте познали какво ще бъде в заглавието на клипа. Още една фан клипче! Във Варец валя от гараж, после на масаж. Гледаш репортаж за мен и моя антураж. Във Варец валя от гараж, после на масаж. Гледаш репортаж за мен и моя антураж. Искам много време, искам много ланци, искам много манги, искам всичките. Искам много време, искам много ланци, искам много манги, искам всичките. Гаража ми няма БМВ, даже и нямам гараж. Обаче с брата е БМВ, лъжа, това е мираж. Кога ли на гости ще дойде парата, да мога да кажа и аз. Леко не траска вратата, а не остави ме до нас. И руси цуцки да возя, да питам коте коти. От рап рими и ноти, не се купуват имоти. Уж който учи, щял да сполучи. А България как се получи? Който не учи, носи Гучи, пастрна пучи. Спокойно рапър и лъжа, аз съм супер богат. Имам перална с Bluetooth, ползвам най-скъпия прах. Имам повече дрехи от мола, аз нощи как се надрах. С вермут тут, нали ти купих въртут, тут. И хмьохте визитно дай не путум, тут. Парното за мен не е проблем, а порното отдавна не е за мен. Зимата от суд, щяхме да умрем, го стана брат, не щяхме да ядем. А тошия ден, бе, стига си бял за това бейм, бе. Валя от гараж, после на масаж. Гледаш репортаж за мен и моя антураж. Варец валя от гараж, после на масаж. Гледаш репортаж за мен и моя антураж. Искам много. И сега ми видяхте на забързан каданс, как ще ви кажа и сънувам едновременно. Но клипът би трябвало да свърша вече, защото другата мисията се развали. И следващия епизод би трябвал. Няма да е епизод Ще отидем към хотел. Няма да е точно епизод, просто ще правим така клипчета. И така мисията се развали и чао от мен и момчетата. Във Варец валя от гараж, после на масаж. Гледаш репортаж за мен и моя антураж. Във Варец валя от гараж, после на масаж. Гледаш репортаж за мен и моя антураж. Искам много време, искам много ланци,